да се разправя утре. И сигурно не мен ще се наложи. Нещо, ако трябва да помагам? Ха, да помагаш, майстър ще го прави, да. А, че го закараш. Да, то трябва да се завари. То може и да не е утре. Аз да го направя така, че да мога да, ако аз сигурно напред, че я вкарам колата.
момчета, защото тук за FA Cup играят Тотнъм с някакви Марин. За първи път там в годишната история на футбол или в английското така разлика от позициите, защото Тотнъм, нали, са първа лига, да, на някакви си място. Те са в седма лига, нали, не знам с кое място. Така разлика, нали, в лигите. Пак за някакъв турнир. То беше голяма сензация, човек.